телефона какво е угасено при кацането, ти се не видиш. Ти на камера ли спиш? Да. То нищо не се вижда да е. Това не е като през деня да е. Не, сега ще вече ударяме земята. Нищо се не види. Това нищо се не види. Нищо в Сабаца не види. Тук се надявам пистата вече да се види. Нищо. Добре, и тази година оцелеем. Как са му се изправили това е баца до нищо се не види. До година ще снимам вече с такова. Дами и господа, току-що казахме на летище София. Моля да останете седнали по местата си за закопчани предпазни колани до окончателното спиране на самолета и до изгасване на светлинния сигнал за коланите. Температурата на въздуха в София е -1 градус, а часът е 21 часа и 45 минути местно време. Моля да проверите това са коланите, брат Майя. принадлежности при напускане на самолета. Екипажът с командири Жечев и Начев ви благодарят, че избрахте авиокомпания България за своето пътуване. Вярваме, че полетът беше приятен за вас и се надяваме да ви посрещнем отново на борда на нашите самолети. Ще в другата година пак. Благодарим ви, желаем ви лека нощ и довиждане. Ladies and gentlemen, we have just landed at Sofia Airport. Please introduce yourself много добре, да е. stop of the aircraft attention and assume the fasten seatbelt signs. Трябва да писта лево. The outside temperature is reported to be Те сигнали карат тия кошти се където някакво в самолета, 1 ще мърда degree тях. Celsius and the local temperature. Ти си професионалисти, бе, ти е без значение къде. Please make sure that you have taken all your hand luggage and personal belongings with you when you're leaving the aircraft. The crew with Captains Zhenchuk and Captain Snatchuk thanks you for choosing Bulgaria Air for your trip. We hope you have enjoyed the flight and will be glad to welcome you on board of our aircraft soon. Thank you, we wish you good night and goodbye.